Как астрологията може да помогне дори на теб, въпреки че може и да не вярваш в нея. Това, което много харесвам в астрологията е, че без значение дали вярваме в нея или не, тя работи. И планетите ни влияят. Те влияят на абсолютно всеки един от нас. Дори това, че някой не вярва в астрологията, можем да го видим в неговата рождена карта, което е уникално. Това, което много харесвам в астрологията е, че тя никога не съди. Този, който съди, това са хората. Те имат стереотипи, те ги следват и когато ти не го правиш, те съдят. Но в астрологията това не е така. Всъщност има хора, които са дошли да развиват кариера и да постигат неща в кариерен план. Има хора, които са дошли да имат семейство, да създават семейство и имат желанието да имат деца, а други не. И това е напълно окей. Наистина е напълно окей. Всеки си има своя път, той е индивидуален и трябва да следва и да прави това, което е наистина в силата му. Когато направим тези неща, които са наистина за нас, то ние не сме щастливи. Така че това, което бих казала, че астрологията може да помогне на абсолютно всеки, е да разбере по-добре кое е за него и кое не, за да знае на къде да се насочи и да не се обърква. Защото има много гласове и много хора, които ни казват какви трябва да бъдем и как трябва да правим нещата, но нашия начин е най-добрия и ние трябва да правим това, което е наистина за нас и в нашето сърце. Ако ти е интересно какво казва астрологията за теб, може да се свържеш с мен и да запазиш своя час за астрологична консултация.